Нека Господ благослови те, с благодат да изгрее в живота ти. Той да бъде откъм тебе, мир да ти даде. Амин, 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 амин. Благостта му да е с тебе до 1000 поколения към дома ти и децата на децата. Нека бъде той към тебе, той пред тебе и за тебе, от към тебе, той до тебе, той с тебе, той с тебе. Благостта му да е с тебе до 1000 поколения към дома ти и децата на децата. Нека бъде той към тебе, от към тебе и с тебе, той до тебе, от към тебе, той с тебе. Всяка сутрин, всяка вечер, щом излизаш и влизаш, той с тебе, от към тебе, от към тебе.